Работа сам. Няма Оле път. така. Няма път прав. Колко хиляди трябва да кажа? Колко хиляди трябва да кажа? Еми така, решихме да тук не е. Картата ще минеш, вървим по карта, ама няма да ти помогне картата. Не, тук има един път нагоре. Ти сега давай инструкциите нататък. Не караме знаци. Тук нататък какво знаци, вече е без карта. Аз как се ориентирах без карта, бе? Да, бе. Аз съм право, така ли? Ако ще вземи с тебе, ама тя няма Можех да... по-рано, Добре. сега вече не мога. Ема тук, този знак ще го изпълниш ли? Нататък. Добре, въпросите. Аз се гледам къде има привичка. Щом още мога без карта да се ориентирам, добре. Върви направо. Не. Ама, Ядеш хубаво, ядеш хубаво знак. Я си един знак, е забравил си знаците. Писмо. Това е знак за писмо. Писмо, ама направо, тук няма, не видях. А това 8 какво значи? 8 крачки. Мега. Само да не си писмо. Войни е да видиш. Тук някъде. Къде може да се скрие? Добре, без да го покажеш. Аз без да веря дойдох при него. Няма да видим, как ще отговаряш. Големи сте дяволи. Като съм направил над 500 маршрута съм направил, да не намеря едно писмо. На Витоша съм била първо, специалистите на ВИФ ни водиха и ме загубиха и да накладаха огън. Да ги чуват хората, чети въпрос. Чети въпрос. Коя планина за пръв път си била? И после отговаря. Какви впечатлението от това? Загубиха ни на Витоша, всяка ни цяла нощ хладаха огън, намериха пътя и ни завезаха на Черни връх. И там в наблюдателство пихме чай, беше завалял малко снежец и по гуменки бяхме. Това помня. Бяха Андрей Мирчев, Кирито Петров, бяха девайглерите на много хубави. И джипа и се загубиха. Загубиха се, обаче беше много хубаво и помня само хубавото. Така. Браво. Давай следващия. Другия въпрос. Кой беше първият ви инструктор по алпинизъм? Недялко от... Тодоров, Одров, откъде беше? от Добрич. Добре, да. Той е мой колега, но по-голям. От равнините, от Добрич. Обаче всичко, което предаваше, просто може да го попива човек. Така ясно предаваше всичко. Следващия. Продължи движението по пътеката покрай оградата. Тук ли? Къде виждаш другаде ограда? Ограда има, ама тя сега я построи. Ама сега бе. Сега? Сега действаме. Действаме по Пътеката обаче. Може да ни кажеш точно. Пътеката да кажеш от мен, както да полетя по кръпа.